Здравей, юнак! Добър ден. Къде си? Живял съм и в банке ще умра. А как се казваш? Бойко Методиев Борисов. А от колко години свири? От 3 години. Цената е твоя, ти си. Защото всички знаят дръжката, дръжката, най-слада дръжката, как влезе мъжката. Дръжката, дръжката, най-слада дръжката, как влезе мъжката, най-слада дръжката. Браво, моето момче, прекрасен си просто. Толкова хубаво свириш, направо ми грабна душата.